АЕЦ „Козлодуй“ заведе дело за половин милион лева срещу бивша служителка, която разкрила нарушения в централата. Програма «Достъп до информация» и Асоциацията на европейските журналисти в България призовават атомната централа да се откаже от иска. До ситуацията се стигнало след като бившата медицинска сестра в централата Наталия Станчева е разкрила, че на територията на АЕЦ функционира поликлиника, която е в разрез с закона. Бившата служителка е подала десетки заявления за достъп до обществена информация, в следствие на което става ясно, че службата по трудова медицина към централата е превърната в нерегистриран диагностично-консултативен център и нерегламентирано извършва такива услуги на служителите. Нарушението на закона за лечебните заведения е констатирано от регионалната здравна инспекция във Враца и незаконната поликлиника е затворена. АЕЦ „Козлодуй“ обвинява Станчева и майка й, че като са подали над 70 искания за достъп до обществена информация, в това число и 40 до атомната централа, са злоупотребили с правата си от Конституцията на Република България, в които се посочва, че гражданите имат право на жалби, предложения и петиции до държавните органи, но Конституцията не постави ограничения върху броя на жалбите или върху обема на аргументите в своя защита. Освен това, атомната централа претендира още, че Станчева и майка й не са използвали информацията единствено за собствено мнение, а са я разпространили и до медии. От АЕЖ посочват, че не случайно наименованието «Обществена информация» означава, че оповестяването й има полза цялото общество. А огромният размер на иска от 500 000 лева са характерни съдебни процеси срещу граждански активисти и журналисти, които не преследват легитимна цел, а се стремят да ги откажат от определена обществено значима тема, по която работят, съобщават още от Асоциацията на журналистите и призовават за спешна намеса от Комисията за защита на личните данни. Асоциацията акцентира и на това, че основната функция на дружеството е да произвежда електроенергия в полза на потребителите, а не да харчи средства за покриване на съдебните разноски по такива предизвикани от него дела.